Уважаеми дами и господа, започва нашата музикално-артистична програма с участието на фолклорна формация на сценарий от град Бургас, с ръководител Жеко Жеков и народната изпълнителка на Българско национално радио и телевизия Николета Добрева. Благодарим за вашите аплодисменти. Уважаеми дами и господа, канаме всички гости да се хванете за хорото, което ще ви отведе около Жарава за кулминация на програмата Нестинарски танц с участието на господин Жеков. Жарава се намира в източната част на заведението, срещу кораба. Заповядайте! Уважаеми дами и господа, добър вечер и добре дошли в едно от най-квалитетните заведения на територията на Република България. Единственото българското Черноморие, ресторант Чевермето. Добър вечер, дами и господа, от името на собственика, господин Коце Благоев, от името на целият обслужващ персонал, а сега, ladies and gentlemen, дами и господа, мадам and месио, време
за шоу! Удоволствие за мен да ви представя на вашето внимание оркестър Елит България. Удоволствие за мен да представя и соло вокалисти на оркестъра, солист на оркестъра, на вашето внимание Даник. Добър вечер. Добър вечер, Джими. Добър вечер на всички гости и добре дошли в края на Слава. Солистка на оркестъра Еми. Здравейте от мен, здравей на всички. Солист на оркестъра Боби Мерас Карас. И аз съм Вилево. Калистера, Джими! Калистера, Шобер. Добър вечер на всички гости в ресторант Чевремето. Сега по-добре ли се чува? Солистка на оркестъра Димитрия Букова. Добър вечер на всички от мен, здравейте ви, Славко. Ръководител на оркестъра Емил Александров. Алекс от съседна Гърция. Ясъс. На вашето внимание Цветелина от Румъния. Единствената българка от балета, дами и господа, Илияна от село Богутино. На вашето внимание Дани от Одрин, Турция. Ашела. И на вашето внимание, дами и господа, Сиси от съседна Сърбия. Вашите аплодисменти, дами и господа, за балет Шевермето. А сега, дами и господа, удоволствие за мен да ви представя и специалните гости тук от Испания и компания. Buenos noches, amigo. Buenos. Господа, нищо друго не ми остава, освен да ви пожелая приятно прекарване, чувствайте се удобно. Вие се намирате в приятна България. Ресторант Шевермето на няколко крачки от морето. Ако искате да ви остане спомен тази вечер, специално тази вечер или утре вечер, има един човек с фотоапарат, който ще го видите след малко, който прави моментални снимки с надпис по ваше желание. Това е фотостудио Мити Commerce Corporation България. На здраве на всички гости, чувствайте се удобно, ясте, пийте и добра дума думайте. Скъпи гости, за мен огромно удоволствие да ви представя Иван